точно един месец, буквално. Пратката ми от Rode дойде, така че хайде нека отворим заедно. Много се вълнувам. Стикерите и много яко. 2-3 са се разлепили, не знам дали се вижда. Първото нещо е Pineapple Refresh. Това е мини travel size версията. Измени им гел. Вижте колко е мъничко. Следващото е ето това, което е Rode Peptide Lip Treatment в Salted Caramel с солен карамел. Имала съм го и преди. Това ми е втората опаковка реално. Мирише брутално. Но ето така изглежда. Това естествено нямаше как да не го взема. Прословутият Glazing Milk и мини варианта. Вижте го колко е мъничко. Техният Pocket Blush. Това е в нюанс Teacup. Аз исках от самото начало или Piggy, или Sleepy Girl, или Sprinkle. Просто ги нямаше. Много по-малки изглеждат наистина от видеята. Ето така изглежда. Ще направя отделно видео, в което ще тествам и руш и другите продукти. То нещо, което искам от самото начало. Просто Rode Peptide Lip Tint в нюанс Jelly Bean. Вижте колко е бомбонеста. Ами това са новите ми продукти на Rode. Не мога да повярвам, че най-сетне получих пратката, но нямам търпение да ги пробвам. Чао!